Здравейте, уважаеми зрители! Бог е с нас! В YouTube страницата на Софийска света митрополия Епархийски глас ТВ и в ефира на канал 3 започва последния брой на Стълба към небето преди лятната пауза. Първата част на предаването ще ви представим слово за всички светии от румънския старец Клеопа Илие. След това ще побеседваме за празника на светите първовърховни апостоли Петър и Павел, заедно с протоиерей Георги Янъков. А накрая ще посрещнем в студиото на Стълба към небето богослова и психолог Красимир Иванов, с когото ще поговорим за различните зависимости като духовен проблем. Останете с нас! Тази първа неделя след Петдесетница е посветена на събора на светите славни и всехвални 12 апостоли и изобщо на всички светии, а следващата неделя на всички български светии. Ще обединим всичко това с едно слово на стареца Клеопа Илие за безчисления светийски сон пред Божия престол и въобще за светостта, в превод от румънски на Сандра Кирелезова. Архимандрит Клеопа Илие е един от най-обичаните духовници на нашето съвремие, почитан не само в Румъния, но и в целия православен свят. Старец на румънския манастир Сихастрия. Преди близо четвърт век той се упокоява в Господа. Вечна да бъде паметта му. И така. С почита си към светците, пряко и непряко възхваляваме Господа. По думите на самия Спасител, който приема вас, мене приема, а който приема мене, приема тогова, който ме е пратил. Почитаме светците, защото те са приятели на Господа, според свидетелството на Спасителя, който казва на своите ученици: Вие сте ми приятели, ако вършите всичко онова, що ви аз заповядвам. И на други места в Писанието се казва, че светците са приятели на Бога. Например, и изпълни се писанието, което казва: Повярва Авраам на Бога и това му се вмени за оправдание. И той бъде наречен приятел Божий. Почитаме светците и чрез тях измолваме неговата помощ, защото не знаете ли, че светиите ще съдят света? Както четем отново в Евангелието. Защото Спасителят само на апостолите и на подобните на тях е казал: Истина ви казвам, че вие, които ме последвахте, при пак и битието, кога Син човечески седне на престола на славата си, ще седнете и вие на 12 престола, като съдите 12-те Израилеви колена. Знаете ли колко на брой са светиите? А ангелите? Никой не знае колко са нито едните, нито другите. Но нека осъзнаем колко голям е нашия дълг на нас, християните, постоянно да се молим и да призоваваме за помощ светиите и Божиите ангели в молитвите си. Голяма сила има усърдната молитва на праведник, ни казва Писанието. А каква ли е силата на молитвите на милионите светии пред Господа, които се застъпват за хората и са положили душите си пред Него? Затова радостни са онези християни, които почитат Божиите светии и просят милост от тези господни посредници в молитвите си. Но горко на онези християни, които са се отклонили от истинската вяра и не почитат светиите и ангелите като молитвеници за света пред всевечния и милостив Господ. Най-големите измежду светиите, като Пресвета Богородица, Свети Йоан Кръстител, Светите апостоли, Светите трима светители, Светите Николай и Спиридон, Светите великомъченици Георги и Димитър, Света Варвара, Света Екатерина и още много други се радват на особена почет. Църковната служба за тях е богата, а техните празници се празнуват с особено благоговение. В името на големите светии се строят църкви, те се провъзгласяват за закрилници на градове и държави. Повечето от нашите вярващи носят имена на светии, които приемат при светото кръщение и още от малки се поверяват на закрилата на съответния светец или светица, като при изпитанията в живота си се уповават на тях.
Но защо е необходима неделя на всички светии? Тъй като голяма част от мъчениците и преподобните са останали неизвестни за света, Православната църква е наредила веднъж годишно, в първата неделя след Петдесетница, да се почитат всички светии, знайни и незнайни, от Христос до наши дни. Кой може да бъде почитан като светия? Много от светиите, които са съвършени в молитвата християни, смирени пред Господа в изпитанията и най-вече в любовта си към Бога, са приели особен духовен дар още през земния си живот. Някои от тях са имали дара на сърдечната молитва, други са имали дара на сълзите, на духовното мълчание, на смирението и на безграничната любов към цялото творение. Други от светиите са имали дара да правят чудеса, да виждат в бъдещето, да лекуват болести, да виждат мислите на хората, да гонят нечисти духове. След смъртта им, техните мощи остават нетленни и по Божията благодат правят чудеса. Светиите в Православната църква се делят на няколко чети. Тази на апостолите, които прогласяват Христовото Евангелие по цялата земя, на пророците и твърдите във вярата от времето на Стария Завет, четата на учителите на света, които са защитавали църквата и догматите на православната вяра, четата на мъчениците, които проливат кръвта си за вярата в Христос, четата на преподобните отци на църквата, това са свети монаси и учелници, уповаващи се единствено на Бога, подвизавали се в пустини, пещери и манастири на пост и непрестанна молитва. И последната чета е тази на блажените и праведните на земята, които Господ е обикнал на сираците, вдовиците, невинните деца, на усърдни в Бога монаси и свещеници, на вярващите, които славят Господа и които безстрашно търпят нещастията си, болестите или изпитанията в земния си живот. Христовата църква е църква на светиите и мъчениците. Тя е основана с жертвата на Господа на кръста, върху учението на апостолите и с кръвта на над 10 милиона мъченици. Църквата винаги е раждала светии и на нея винаги са служили светии. Църквата и днес изисква святост, свети пастири и вярващи със свят живот. Измежду тях сме и ние. Нашият дълг е да бъдем Христови последователи и тук на земята, да водим живот по пътя към светостта, да полагаме усилия за придобиването на Небесното царство. Да бъдем с душата си със светиите, които са ни помогнали да се родим отново в Христос, означава да следваме тяхната непоколебима вяра, любовта им към Господа, усърдието, с което изпълняват Евангелието, постоянството им в молитвата. Не можем да се спасим, ако не подражаваме според силите си на живота на светиите. А това означава смирение и чистота на сърцето, мъжеството на мъчениците, молитвата на аскетите, смелостта на първите християни, търпението и благостта на отците. Светиите са като наши родители. Те са нашите молители, помощници в мъки и неволи, пример за следване. Нека оставим гордостта на страна, лошотията и липсата на вяра и да помолим за помощ всички небесни светии, начело с Пресвета Богородица. Те са имали у себе си само чистота и святост на тялото, на ума, на словото и на чувствата си. Затова са вършили чудеса, затова са изгонвали нечисти духове, затова телата им остават нетленни. За да следваме пътя на светиите, нека се покаем за греховете си и винаги да се молим за помощ с тази кратка молитва. Всички светии, молете се на Господа за нас. Чухте проповед за всички светии от стареца Клеопа в превод от румънски на Сандра Керелезова. Ден преди неделята на всички светии, на 29 юни, отбелязваме празника на светите първовърховни апостоли Петър и Павел.
За тях като отделни личности, но и като единно цяло в Бога, ще поговорим с протоиерей Георги Янъков, предстоятел на столичния храм Покров Богородичен. Отец, благословете, добре дошли. Бог да благослови, добре заварил. Благодаря ви, че сте наш гост, радваме се и винаги сте добре дошъл. Защо наричаме светите апостоли Петър и Павел първовърховни? Наричаме ги първовърховни, защото това са двама духовни великани. Не защото Бог ги е поставил началници на останалите апостоли, както си мислят някои. Заради това, защото те най-много, като че ли са се потрудили за това да посеят семето на Словото Божие по целия тогавашен културен свят. А защо в православната иконография, може би в тази посока, в която вие започнахте, те се изобразяват, държейки храм помежду си, умалено копие на православна църква? Най-често имам предвид. Да, православната иконография се отличава с това, че съдържа много символизъм. Крайъгълният камък на църквата кой е? Това е нашия Господ Исус Христос. Апостолите, всички, не само първовърховните Петър и Павел, чиято светла памет празнуваме, те са основните камъни, върху които това стройно сглобено здание, както се нарича църквата, в което се вграждат всички останали християни. Всеки от нас е един от тези камъни, които изграждаме това здание. Но крайъгълният камък, този върху който е основано зданието, който е най-важен в конструктивно отношение, този, който поддържа ъгъла, там където се сключват двете стени на къщата, това е Христос. И в иконографията, в иконографския образ, именно това се изразява, че апостолите са се потрудили за разпространението на християнството, за това нови, много нови членове измежду еврейския народ и между езичниците да се вградят в това здание. И да бъдат служители на домостроителството, също можем да кажем по някакъв начин. Отче, да се опитаме да обрисуваме личностите им в сравнителен аспект. Какво имам предвид? Петър, обикновен трудов човек, рибар, един от първите призовани от Христос. Савел, образован фарисей, изключително на високо ниво, римски гражданин, гонител на християните. На едно място четем, че е пазил дрехите на онези, които са убивали с камъни свети архидиакон Стефан. Кое ги отличава? Очевидно има много неща, които ги отличават. В същото време, кое е общото между тях и защо ни е трудно, въпреки тези отлики, трудно ни е да не ги възприемаме някакси като взаимност, като заедност, тях двамата, разбира се, и останалите апостоли? Да. Те се отличават по начина, по който са призвани за делото на църквата. Апостол Петър, както казахте, беден рибар от Витсаида, Галилейска. Трудов човек, груб, първичен, първосигнален. Този негов характер прозира в всички моменти, при които се споменава неговото име в Светото Евангелие и след това в Деяния апостолски и там, където се говори за него, за случки, в които е участвал той. Този негов характер по никакъв начин не може да бъде съден за него. Защото и в днешно време сред нас християните в църквата виждаме хора, които имат същия характер и които са толкова чисти и добри души, с такава твърда вяра в Бога,
че всичко останало като грубости и несъобразителност в техните черти на характера, просто остава на заден план. Как е призван за делото апостол Петър? Той е повикан от своя брат Андрей. Симон Петър и Андрей, двамата са синове на Йона, баща им. Андрей е бил ученик на Свети Йоан Кръстител. Той е бил там на брега на реката, когато, минавайки Христос, Йоан го е посочил и е казал: ето, Агнецът Божий. Последвал е Христос. Преседял е с него цял ден. Разговарял е с него, след което е отишъл и е повикал своя брат Петър, като му е казал: намерихме Месия. Петър отива, запознава се с него, след което пак се връщат в своето ежедневие, ловят риба, докато дойде момента, в който Христос, разхождайки се по брега на Генесаретското езеро, вижда два кораба, качва се в единия, помолва, оказва се, че това е кораба на Петър, помолва го да отплува малко навътре в морето и там от кораба, като от амвон, проповядва на стоящите на брега. След което обръща се към Петър и към Андрей, към Зеведеевите синове, които също са там, Яков и Йоан, и казва: елате с мен, ще ви направя ловци на човеци. От този момент те остават. Има едно чудо, което също така ги впечатлява, когато след като проповядва, той им казва: отплувайте навътре и хвърлете мрежата за ловидба. Петър му казва: наставниче, цяла нощ ловихме и нищо не уловихме. Безсмислено е. Според правилата на риболова, това го казват риболовци обаче, аз нищо, че съм от Бургас, не разбирам как се лови риба, не знам навиците на рибата, но според риболовците рибата кълве най-добре нощно време. Затова и рибарите излизат нощно време. Та Петър казва: цяла нощ ловихме, нищо не уловихме. Но щом си казал, сега през деня, абсурд. Щом си казал, по твоята дума, влизат навътре, хвърлят мрежата, така напълват мрежата, че тя започва да се раздира. Извикатват своите приятели от съседния кораб, напълват и двата кораба, така че има вероятност и да потънат. След това чудо и поканата от страна на Христос да тръгнат след него, те не се колебаят. Тръгват и наистина Бог ги подготвя да ловят души, но не за да злоупотребят с тях, а за да ги направят жители на Царството Божие. Оттам нататък виждаме Петър като пламенен последовател на Христос, този пламък, който горял в него, тази вяра твърда, която имала, била свързана и с неговия характер. Има знакови моменти в неговия живот. Примерно, когато Христос задава въпроса на учениците си: за кого ме мислят човеците? Един казва за Йоанна Кръстителя, друг за един от пророците, така. Той задава друг въпрос. Пита: а вие за кого ме мислите? Петър първи отговаря. Като отличен ученик. В училище, когато учителят зададе въпроса, отличника няма търпение да стане и да изстреля отговора. Става и казва: ти си Христос, Синът на живия Бог. Съответно, Христос, нали, според тълкователите, тогава му дава името Петър, което означава камък, и от Симон той става Петър или Симон Петър. Защото на този камък, казва Христос, ще основа църквата си.
на това твърдо изповедание на вярата, което направи, е основана, ще бъде основана църквата ми. И така, не само заради по-голямата възраст, на която бил Петър, но и заради тази твърда вяра и това непоколебимо доверие, което имал в Христос, той спечелил уважението на всички останали апостоли. В никакъв случай това не означава, че бил техен началник. Напротив, Христос постоянно е проповядвал на своите апостоли, че който измежду тях иска да бъде пръв, трябва да бъде последен. Проповядвал е това, че между тях не трябва да има борба за власт. Това е и пример, който ние трябва да вземем днес. Това са тези универсални християнски истини, които важат във всяко време, най-вече за нас, които сме членове на Църквата Христова, че въобще и през ум не трябва да ни минава мисълта за една или друга позиция по-висока, мисълта за власт, която да упражняваме. Още повече, че власт в църквата означава служение. Не означава да получа власт над някого и да издевателствам над него, да се ползвам от неговите услуги, а напротив, да получа власт над някого означава да стана негов пастир, да стана негов пазител, да стана негов отец, негов баща. И както бащата не издевателства над децата си, а се грижи за тях. Има проблемни моменти в живота на апостол Петър. Най-така яркият пример е трикратното му отричане, след като Христос бил арестуван в Гецеманската градина, когато стоял там край огъня и, както казва евангелиста, отиде за да види края. Някак си като че все още не е дошъл Светия Дух. Благодатта на Светия Дух не е възпълнила немощите и слабостите на апостолите. Страхливостта и малодушието по принцип са част от човешкия характер. При някои по-силно изразени, при някои по-слабо. В този момент... Петър, това евангелски присъства в текста на Евангелието, в разказа, иначе важи и за останалите апостоли, можем да кажем, да, но той като присъстващ там в... Той като присъстващ... Изявява и на думи това маловерие, страх, можем да кажем. Може би като че за момент са пропаднали надеждите на всички апостоли, в това число и на Петър, че това е Спасителя, който ще ни избави от враговете, духовни и физически. Какво казват двамата пътници, Лука и Клеопа, когато пътуват към Емаус след Възкресението Христово, нали, когато не са познали съпътстващия ги Христос, и той ги пита, защо са тъжни, те започват да му разказват, само ти ли си странник, така, разказват му за Христос, за това как първосвещениците и стареите са го предали на езичниците, как е разпънат, така, и казват, а ние се надявахме, че той щеше да спаси Израиля. Ето, като че е рухнала надеждата им. Било каквото било. Всяко чудо за три дни, един вид, със съжаление, може би, посрещнали тази новина, но и виждаме и апостолите, когато рибарите, когато
Христос умира, бива погребан, те се връщат в своята ежедневна работа. Връщат се и продължават да ловят риба. Живота продължава по-старо. Да, живота продължава. Опитахме, видяхме, имахме някакви надежди, тези надежди рухнаха, но по някакъв начин трябва да продължим. Връщат се и явно, може би се връщат и при семействата си, изпълняват задълженията си към семействата си, трябва да изхранват тези семейства, възстановяват отново бизнеса си с ловене на риба и така нататък. Докато не идва Христос, възкръсналия при тях, намира ги там при корабите и отново ги призовава. А при светия апостол Павел, за него да поговорим, този драстичен прелом, грандиозен бихме казали, Бог го обръща по много директен и личен начин, проговаряйки му в пустинята. Неговия пример пък за присъствие до Бога и служение. Той е млад човек. Пламенен. Ревностен. Ревностен, но бих казал на евангелски език, проявяващ ревност не по разум. В днешно време сред нас, християните, има много такива, които са готови да вземат оръжие и с оръжие да защитават вярата. И да спасяват Спасителя. Да спасяват Спасителя, за които не е проблем това, че стремейки се да защитят истината, с главна буква, стремейки се да защитят вярата, е възможно да ходят и по трупове. Нямат проблем с това. За тях това е ревност и то похвална, може би. Апостол Павел по същия начин. Млад човек, дълбоко така предан на юдейската традиция, виждащ в лицето на християните едни еретици, разколници, които искат да, като че да разтурят древните вярвания, вярванията, които са оставени от Мойсей, като че искат да преобърнат всичко с краката нагоре. И тази пламенна ревност се изразява в това, че той сам отива и се предлага в услуга на първосвещениците, като един вид на съвременен език казвам, извършител на мокри поръчки. Защото юдейската традиция и юдейската вяра напълно е приемала физическото ликвидиране и отстраняване на вредните елементи от обществото. За тях не е имало никакъв проблем. Затова са убили и Христос. Взима разрешение, благословение на съвременен език, казано от първосвещениците, обикаля под път и над път, влиза в нахлува в домовете на християните, връзва ги, оковава ги, води ги по съдилища, бие ги. На една такава мисия тръгнал към Дамаск, там му се явява Христос. Описано е събитието в Деяния апостолски. То е чудно събитие. Вижда светлина, пада на земята. Откъм светлината се чува глас. Савле, Савле, защо ме гониш? Кой си ти, Господине? Отвръща той. Аз съм Христос, когото ти гониш. Изправи се. Казва му, че ще го направи избран със съд, че е избран със съд. Савел пита съответно вече, виждайки, че наистина това е чудесно събитие. Казва, какво да направя, Господи? Господ го праща в Дамаск. Там пък при него същевременно, през това време, Савел ослепява. Загубва зрението си временно. Бог се явява на
Анани, един от 70-те апостоли, който се намира в Дамаск, изпраща го при Савел. Анани така със страх подхожда към задачата, към това пратеничество. Казва: Господи, не е ли този, който гонеше Твоите чеда? Той и тук има властта от първосвещениците да стори същото, каквото правеше и по другите места. Но Бог го уверява, че има за него послушание, че му е избран със съд. Затова Анания отива и изпълнява Божието поръчение. Възлага ръцете си върху Савел, той проглежда и оттам нататък не напразно го наричаме апостол на езичниците. Защото той най-много се е потрудил за разпространението на Словото Божие сред езичниците. Името, което приема вече, е Павел, което означава малък, за разлика от Максимус. Сам себе си той нарича най-малък през цялото, най-малък от апостолите, през цялото време на своето апостолско служение. Той си спомня за периода, в който беше гонител на християните. Казва, че заради този тъмен период от живота си няма право да се нарече Христов апостол. Въпреки това отчита, че той най-много се е потрудил за делото сред езичниците, но въпреки това със смирение казва: с Божията благодат съм това, което съм. Значи, без Бога съм нищо. Ако съм постигнал някакви резултати, а това не са някакви резултати, а това е грандиозна мисия на живота му. Тези благовестнически пътешествия, които е имал по Римската империя. Петър се отрича трикратно от Христос. Споменахме, сетне се покайва, разбира се. Павел пък се противи на Бога. Сетне обърнат и става верен слуга. За това ли са ни толкова близки? Защото техните немощи са и наши немощи. Имам преди тези моменти на слабост, на маловерие, на богоборчество дори. И то онази немощ, която знаем и четем, силата се изцяло проявява в най-пълна степен, Божията сила. Защото сякаш, че с обратите в техните животи, тези драматични перипетии и при Петър, и при Павел, така в най-голяма степен се разкрива Божието водителство и грижа неотклонно за всеки човек, и за тях, и за нас. Изобщо опитвам се да направя някаква връзка и между апостолите и между нас като съвременни християни. Тези немощи, тези драматични моменти, тези различни режими на общение с Бога. От крайното маловерие и богоборчество до въздигането и служението. Те са немощни хора, подобострастни нам човеци. Техният пример, или по-скоро, ако вземем за пример техният живот и на единия, и на другия, ние виждаме как немощната човешка природа, която има своите недостатъци, облагодатена от Божията благодат, която покрива недостатъците, празнините, които всеки от нас има в себе си, тази Божия благодат ги възпълва и прави човека цял. При двамата виждаме недостатъците им. Обаче, след като Божията благодат действа в тях, те стават достойни съсъди на тази Божия благодат. Всичко това е по Божия милост. Не заради заслуги, както казва и апостола, че е това, което е заради Божията благодат. Да. Светите апостоли Петър и Павел така са имали известни спорове и противоречия помежду си,
например, след като благовестието и древната църква се разрастват, дали новоповярвалите кръстени, онези извън еврейския народ, да бъдат обрязвани, изобщо дали да възприемат в цялост религиозните предписания, валидни за евреите. Как така свети спорят помежду си, апостоли? Как можем да си го обясним? И това отнема ли от светостта им, ли тъкмо напротив, утвърждава я? Да, хубав въпрос. По същата логика, много хора се питат защо има разногласия и спорове в църквата. Mm-hmm. Защо, примерно, по един конкретен въпрос има разногласия в Светия Синод? Архиереите са разделени. Едни гласуват по един начин, друг по втори начин, трети са въздържали се. Не трябва да забравяме, че църквата е богочовешки организъм. Има божествен, но има и човешки елемент. Понякога, естествено, тук така, не знам дали е уместно да направя този цитат, но приспособително ще го ползвам. Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Този цитат в случая приспособително означава: където има човек, има проблем. В църквата има хора. Ако църквата се състоеше само от Троичния Бог, Неговите ангели, Неговите светии, мъже и жени, които са му били верни през земния си живот, нямаше да има никакви проблеми. Църквата щеше да бъде безпроблемна. Но в тази църква членове са живи хора, които не са съвършенни, които обаче се стремят към постигане на съвършенство. Докато постигнат това съвършенство, те минават през различни етапи от своето развитие. Напълно е възможно и обяснимо при това положение, че понякога има разногласия, понякога има караници, понякога има нелицеприятни действия един спрямо друг. Това не трябва да ни обезкуражава като членове на църквата и някой да тръгне да си ходи от църквата и да каже: не ми трябва такава църква, не искам да съм член на такава църква, щом има такива отношения. Напротив, ние сме в църквата не защото сме съвършени, а сме в църквата, за да се възползваме от средствата, които Бог ни дава в тази своя църква, за да станем съвършени. Така и апостолите, като представители на древната църква, по този въпрос са имали разногласия, приперни, спорове. Едни са клоняли към придържане към старата юдейска традиция, за това, че и новопостъпилите членове на църквата измежду езическите среди трябва да изпълняват на 100% Моисеевия закон, както евреите го изпълняват. Други обаче гледат трезво на нещата. Еврейският закон до голяма степен е свързан с историята на еврейския народ. Все едно ти сега да накараш някакви чужденци да се съобразяват с историята на България и да приемат на 100% някои наши традиции, защото така. Това, което е според Моисеевия закон, в голямата си част важи за евреите, не важи за другите, които са не евреи. Съответно, обрязването е също една такава древна традиция, която не важи. Апостолите правилно са взели това решение. В крайна сметка, имало е разисквания, може да е имало припирни, имало е гласуване, може би, взето е решение и всички са се съобразили. Съборно решение. Всички са се съобразили с това съборно взето решение. Защото още от самото начало са имали
не само на теория вярването, но са имали и усещането за присъствието на Светия Дух в църквата. Отче, сещам се и за едни думи от Евангелието, перифразирам. Не е лошо да има спорове и противоречия помежду ви, за да изпъкнат достойните сред вас. Имаше нещо в този дух. Да. И в подкрепа на нещата, които си говорим, благодаря ви сърдечно за това гостуване и за този разговор за светите апостоли, да посрещнем и да преживеем техния празник в радост и в упование на Бога, разбира се. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Таз годишния Петров ден е по-различен от друг път и за това, че празника е позициониран в навечерието на патриаршеския избор, който предстои. Затова нека да се молим Бог да умъдрява участниците в този избор, да имат самосъзнанието за това, че са Христови апостоли, съвременни Христови апостоли, че са наследници на древните апостоли. Този апостолски дух да не ги напуска, да постъпват и да гласуват по съвест, да не се поддават на странични внушения, влияния и така нататък. Ако вземем пример от Апостолския събор, на който са избрали заместник на Юда, на предателя. Тогава между двамата кандидати Юст и Мати, апостолите чрез жребие, след молитва, избират Матий. Имаме ли ние в днешно време тази силна вяра и това упование в Бога, че Той трябва да си избере пръв сред равните, сред българските архиереи? Да не казвам глава на българската църква, защото глава на църквата е Христос. Ако избегнем, нали, това наименование, пръв сред равните. Имаме ли тази силна вяра и това упование в Бога? Ако се замислим, по-скоро като че на преден план излизат нашите човешки преценки, човешки намерения, то до някаква степен е предпоставено и от начина, по който се провежда избора, това, че с пускането на своя глас, всеки член от избирателите изявява своята воля. Нека дори и при този начин на гласуване някакси да поставим Божията воля над своята воля. В крайна сметка, не трябва да се притеснява който и да било от крайния резултат на избора, защото ще се случи това, което Бог нареди да се случи. Понякога нашите човешки кроежи съвпадат с Божиите намерения. И то, видиш ли, правиш някакви сметки, пресмяташ, струваш, и то вземе, че стане така, както си си навил на пръста. Станало е, защото това, което при теб се явява като човешки кроеж, съвпада с Божието намерение за случая. Понякога обаче, когато човешките кроежи категорично се разграничават от Божиите намерения, колкото и да се опитваш да прецениш правилно нещата от собствената си гледна точка, колкото и да искаш да ги наредиш по определен начин, ако Бог не рече или ако Бог прецени, че това ще бъде пагубно за църквата му, няма да се получат нещата. Но когато имаме съзнанието, ние духовниците, че сме наследници на апостолите,
че сме приели ръкоположението си по апостолско приемство. Да си представим, ако Христос беше сред нас, тук, сега, в момента, видимо, бихме ли постъпили по начина, по който сме решили да постъпим? Или по-скоро бихме се изчервили? Когато си представим нещата по този начин, човек отива, гласува, а и не само гласува, но действа по принцип в живота си по съвест. Така, като че Христос е тук в момента. Вършим нередни неща, вършим неща, които се конфронтират с нашата християнска съвест, защото по някое време изключваме за Божието присъствие и за Божието всевиждащо око. А Христос е тук в момента. И Той вижда. Всичко каквото го правим пред Неговите очи, колкото и в тъмните стаички да ходим да се наговаряме един друг, какво ще направим, как ще го направим, така че да излезе пред хората по един начин, а в действителност да е нещо, което ние сме си решили. Нека също така, по както се пее и в църковната песен на празника, по молитвите на светите първовърховни апостоли Петър и Павел, Бог да дава мир на Вселената, а на душите ни велика милост. Амин, дай Боже. Благодаря ви, Отче. Благодаря. В студиото на Стълба към небето вече е Красимир Иванов, психотерапевт и православен християнин. С него ще си поговорим за зависимостите и не само. Краси, здравей! Здравейте! Добра среща! Познаваме се от известно време, по Възкресение бяхме гости заедно в БНТ в едно предаване. Позволи ми и ако одобриш да си говорим на ти, ще се радвам. С най-голям разум. Благодаря ти. В началото вероятно ще те изненадам. Открих твои авторски картини в Фейсбук, рисунки. Между другото, ще ги въртим на плазмата, докато си говорим. Да. И в началото исках да те питам, как се пръкна това твое увлечение? Рисуваш ли още, защото те са по-стари? Дали продължаваш? И какво ти дава това занимание? Това верно изненада, да. Не очаквах. Да. Ами, аз от доста отдавна, в смисъл от ученик си рисувам. Бях в един кръжок, там в гимназалния курс, бях в кръжок по рисуване. И доста така се увличах и после си го запазих дълго време. Също така си имам обучение по арт-терапия, където доста това помагаше. И въобще в работата ми често пъти го ползвам. Обаче от няколко години не рисувам, честно казано. Нямам време, някакси в друга посока ми е така деня ми върви. И в същото време се присещам от време на време и даже... имам намерение да си отдавам време, нали? Но някак си качи все още в момента не е дошъл. Но щях да питам, защото знам, че е популярен и доста функционален психологически способ, именно арт-терапията, която прилагаш в твоята практика. Може би не е художнически непременно, но... Да. Mm-hmm. Да, не е художнически. Аз ползвам я понякога път, когато има затруднено изразяване. В смисъл такъв човека да си изрази нещо, когато му е трудно да... някоя тема, някоя емоция, посока и така, тогава рисуваме. В смисъл такъв, създаваме някакъв образ на чувството, някакъв образ на темата, на проблема и от тук започваме. Нали? Тоест някакси като нещо, което помага при работата ми с хората. Да се артикулира проблема, вероятно, някакси да станат по-ясни нещата. Когато... Да, и по един по-символичен начин, да не е толкова директен, нали? Което щадящо, разбира се, за самия човек. Тоест ние всички хора, според мен, имаме нуждата и най-разбираемо е метафората. Нали, дали било през вербалната метафора, при някакво сказание, притча,
образ. Нали, то всичкото това нещо прави едно по-цялостно такова mm-hmm. разбиране. Нали. Така че в този смисъл е доста така, помага и работи. А той Бог говори така на нас от Евангелието с да, символни да, значения, да. С метафори. Така е говорил и на апостолите. Допреди малко си говорихме да. С отец Георги за mm-hmm. свети апостол Петър и Павел, за техния празник. Ти имаш частна практика като психолог и освен това си ангажиран професионално в Държавната психиатрична болница за лечение на наркомании и алкохолизъм в столичния квартал Суходол. Да. Разкажи повече за тази своя битност. Какво правиш там? Значи работата ми в болницата за зависими е, аз съм, в смисъл такъв, там е болница, която така да кажем, на три етапа цялото mm-hmm. лечение, процеса на лечението там го има в по-така цялост. Първото отделение, това е етапа на детоксификацията, когато вече човека, който е дошъл, се изчиства от веществото. Организма се изчиства, там основно лекарите работят. Нашата работа като психолози там е по-скоро по отношение подкрепа на мотивацията за продължаване, mm-hmm. нали, за продължаване на терапията, подкрепа на мотивацията за това. И много дискутираме по отношение на това, че всъщност това е един от етапите, че трябва да се, т.е. да се следват съветите на лекарите, това, което те казват, колко продължително да е там взимат на медикаменти и така натам, нали. Втория етап, който го има в болницата, това е второ отделение, така наречената при нас, така наречена програма Минесота, където имаше обучение от Полша, бяха дошли специалисти, обучаваха ни. Това е, така образно казано, говориме за това, най-вече говориме за това, че какво е зависимостта, проявленията на зависимостта, коварството на зависимостта. Там вече самите зависими се учат да разпознават проявлението на зависимостта в самите си тях през телесните усещания, през мислите, през чувствата, през думите, през образите, въображението и така, като през естествените процеси, които върват. Тоест, някак си, ако можем да кажем, процеса на възстановяване, всъщност това е един такъв дълъг процес, в който постепенно се възстановяват различни така аспекти от човека, нали? И аз работя в третото отделение, където е психосоциалната рехабилитация. Там е най-продължително като времетраене, там е 4 месеца е и както казваме, там работим по отношение на това човек да намери себе си. Един пациент много интересно беше казал, че във второ отделение, където е програма Минесота, казваше така, тук се учиме да плуваме. А в трето отделение се учим да плуваме срещу течението. Mm-hmm. Това е една така метафора. Нали, така че това, което най-вече това, което е намиране на себе си. Тоест вече когато да може човек, когато, в смисъл, идеята е да влизайки в реалния живот, той да влезе със самия себе си, а не с тази личност, която е изградена, която е, не с тази идентичност, която е, аз съм наркоман, аз съм алкохолик, аз съм хазартен тип и така нататък, нали? А въобще в един много така човешки план. Краси, каква е психологическата, но и духовна база, ми се иска да те попитам за развитие на зависимостите и те питам и като психотерапевт, но и като богослов и вярващ човек. Какви духовни дефицити покриваме с тези допаминови експлозии, които все повече и повече не ни достигат като интензитет и като чистота, вероятно, и се превръщат в вреден навик, който ни убива и физически, и духовно. И това е доста така обширен и сериозен въпрос, и доста дълбок. Едва дали може да се отговори тук в рамките на някои минути. Да го отпочнем поне, да. Това, което в богословския факултет, когато правих дипломна работа, темата ми беше зависимият на терапия, психосоциална терапия на зависими в контекста на психосоциалната рехабилитация. Така. И така, мисля, че не беше точно така заглавието, но нищо, да. Така, и аз там се погрижих да илюстрирам различните обяснителни модели, различните теории, които обясняват какво според тях се дължи зависимостта.
И там имаше педагогически теории, социални теории, системни теории, психологични теории, психодинамични теории, медицински, биологични и духовни. Но и това, което ми направи впечатление на мен е в духовните mm-hmm. теории, това, че за духовна депривация, т.е. отнемане на възможността да човек тази духовна потребност, която има от малък, да удовлетворява и да придобива знания и опит в нея, нали? Т.е. да я разпознава в живота mm-hmm. си, нали? Това, което казвате за допаминовите, там експлозии, всъщност аз си мисля, това става на телесно ниво. Mm-hmm. И може би това е един опит за компенсиране на преживяването на празнота, преживяването на така безтегловност, да го кажем. Mm-hmm. Не знам как-то. Така че в този смисъл аз си мисля, че по-скоро някак си имаме да търсим акцента върху взаимоотношенията между хората, те са изключително важен фактор. Изключително важен фактор в смисъл такъв, че всички ние се формираме като това, което сме в взаимоотношения, в активни, в живи взаимоотношения с хора. И в това число някак си имаме да развием и взаимоотношения и с Бога. В смисъл като личност. Да. Колко повече в църквата, която да. Е именно еманация на общението, mm-hmm. пълноценното общение с Бога и с събратята и с сестрите. Да. И тук бих добавил това, че това, което ми прави впечатление от практиката ми, че всъщност в общуването с тези хора, в начина, и най-вече начина на общуване, т.е. когато има приемане на личността, няма осъждане. Мен това, което често пъти съм чувал е: аз идвам тук, защото не се чувствам осъждан. Mm-hmm. Въобще не става просто за теории. Mm-hmm. Въобще не става просто за... Човека просто чувства се прият и това го тегли. Тоест християнските ценности, да не съдиме, причета за добрия самарянин, и така нататък. Много, много са примерите там дадени в това как имаме да се отнасяме към ближния, защото и те са нашия ближен. Mm-hmm. Сега, за алкохолизма и за наркозависимостта, който е фокус на Суходол болницата, нещата са относително ясни при се, разбира се, тежки. Искам да кажа, много, много е говорено за тях и съм убеден, че ти си говорил и най-често в практиката се срещаш с такива случаи. Но ми се иска да поговорим за други модерни зависимости, например хазартната. Публичната ни среда буквално е бомбардирана от хазартни реклами и то с участието на много популярни, обичани личности. Mm-hmm. Сега вярно, че наскоро ги отрязаха в прайм-тайма на телевизиите с закон. Съответно пък телевизиите полузасрамено пропищяха, че им удрят финансирането, като няма такива реклами. Но въпреки това, обществената среда отново е доминирана и залята от реклами на хазарт. Защо това е лошо? Защо е пагубно? Защо наистина трябва да се пресече като публичност, като видимост? При все толкова много истории, които знаем и са на лице, за хора, които са се погубили с тази страст и зависимост. Аз вчера имах една среща, която, в смисъл с колеги в Българска асоциация по фамилна терапия съм, и там правим месечни срещи. И това, което така се заговорихме, което така от разговора ме наведе на мисълта, че някак си като че ли процеса на формиране на зависимост, някакси като че ли, това си е мое мнение, разбираш, като че започва да се възпроизвежда вече като нещо, което е по-скоро приемливо. В смисъл такъв, че процеса на развиване на зависимост най-общо би го сложил така, че вътрешните устои на човека някакси започват да стават външни. Т.е. някакси, за да се чувствам добре, аз ползвам вещество. Ползвам телефон, mm-hmm. ползвам екрана, ползвам, нали, външни, mm-hmm. все външни неща, нали, които за да се чувствам добре. И някак си, ако погледнем през тази призма, тогава някак си се получава така според мене, че ние казваме, понеже продават алкохола, затова аз пия. Не е въпросът дали го продават или не, а въпросът е ти като човек, какви са твоите устои, как искаш ти да живееш, нали.
И си мисля, че по-скоро има доста да се работи да знанието, знание да се придобива, да се дава по отношение на човешкото, себеразбирането на човек, изграждане на вътрешните устои и ценностите. Тогава, каквито и неща външни да имат, те няма да могат да ни бутнат в такава степен. В този смисъл бих предложил да погледнем по този начин. Нали? Тоест, изграждане на съпротива срещу това екстериоризиране и нормализиране на зависимостите, на възможната зависимост. И ако щеше в духовен смисъл, нормализирането на греха, хазарта, който е по телевизиите, алкохола, който е по магазините. Тоест да настъпим и утвърдим изграждането на вътрешния компас. А мисля, че има такава тенденция. И точно смисъл такъв, това ме навежда на мисълта, че се говори се че причината е във външната среда, в това, че се продава алкохол, в това, че рекламите за хазарт и куп неща, нали. А някак си като че ли вътрешните устои, като че започват да се пренебрегват. Нали? Не казвам, че съм прав, просто мои такива размишления. Е възможно оправдание това, някакси човек да си каже... Да, защото едно от етапите, предпоследния етап от процеса на възстановяване при зависимостта е отричането, отхвърлянето. Тоест, тогава отхвърлям аз абсолютно всичко. Отхвърлям всичко, тогава ставам аз един... Най-важно ми е това да бъда чист. А можем да го обърнем пък в обратен вариант. Така, както е било в началото, преди да почне лечението, най-важно ми е да употребявам. Сега идва най-важно ми е да бъда чист. Аз мисля, че това имат еднакви вътрешен интензитет и смисъл еднакъв. Разликата е това, че в едното употребявам, в другото не. Докато последния етап е свързан с това нещо, че с нагласата и с себеразбирането при човека, че всъщност аз съм човек като всички останали, имам задачи като всички останали и тях имам да си ги върша. Имам отговорности като всички останали, баща, съпруг, син, приятел, така натам. Но имам още една отговорност, това, че съм зависим и трябва да живея така, че да не провокирам зависимостта си, нали? Не знам дали отговорих или нещо, извинявам се. Абсолютно отговори безкрайно интересно. Но все пак има... Но си давам сметка колко е необятен разговор. Да, има значение това, рекламите така и би трябвало според мен и там да се сложи се сложи някаква мяра. И още една модерна зависимост, ти спомена за нея, екраните, смартфоните, социалните мрежи, тези бързи динамични форми, кратки видеа, TikTok, Shorts, Reels, това, че сме залепени за екраните, днес повече от всякога сякаш присъства. Ето си вика децата, вече трудно можем да ги провокираме да излязат, да играят на двора, на улицата, добрата, стара физическа игра, спорт. Какви са твоите наблюдения по тази линия? Залепнахме ли за екраните, за телефоните? Ами аз по-скоро бих казал, че някакси като в голяма степен живеем това като норма и така, какво кажа, престиж. Да сме се, може би, залепнали. Добро определение. Направим впечатление, тук в събота бяхме с колеги на обяд и докато чакаме да дойде там това, което сме си поръчали. Едно семейство имаше с малки деца и майката от двете страни седат деца. Майката взимаше суп и хранеше ги. Бащата стои отсреща и докато те дъвчат, майката взимаше телефона, прехвърляше някои неща, оставаше го и почва да си говори с бащата. Така че някак си това нещо. Аз си мисля, че това е свързано с общуването. Някак си качели изгубихме някакъв аспект от общуването. Аспект и той навече не е общо от свързаността. Може би свързаността като че ли минава през екрана. За телефона и така нататък. Нали? Не искам да кажа, че това е изцяло лошо. Това си има много добри аспекти. Въпросът е, че ето този границата, мярата, нали? Някакси там като че ли има едно лутане и рисковете са си сериозни. Да, риска употребата да прерасне и да се изврати в злоупотреба, както с всичко в... Да, да, да.
духовния ни живот, ако щеш да назовем. Кара си разбрах, че с Видинска света митрополия разработват инициатива, проект свързан с зависимостите. Би ли разказал повече? Да. С благословението на негово високо просвещенство Видински митрополит Даниил и така с съдействието на... В смисъл, този проект е за изграждане на православен център за лечение на зависими. Ние от 5-6 години с дело Даниил го правиме срещи, обсъждаме, обмисляме, премисляме и така нататък. Аз това съм много благодарен, защото не е плод някаква импулсивност, да, ще го правиме и така нататък, а е доста премислено. Това, което към момента е това, че Винска митрополия предоставя манастира, Бдинския манастир, Свето Успение Богородично. Така към момента там върви ремонт правиме. Тук леглата ги чакаме скоро време да дойдат. Въобще на смисъл такъв. То не е, сградата и не е много окаяно положение, защото тя е така по-нова е. Така това нещо. Другото, което, че вече екипа ни е събран, имаме лицензии от Агенция за контрол на социалните услуги, които са за... Лицензите са за предоставяне на социалната услуга резидентна грижа и социална услуга терапия и рехабилитация. Сега до края на месеца се подготвяме да подадем документи за към Национален център за обществено здраве и анализи. Там по една наредба 8 има, за да се издаде съгласие. Тоест този документ, той е важен в психосоциалната рехабилитация на зависими, защото там си има своите специфики. Така и живот и здраве се надяваме септември месец. Към момента не можем да кажем дати поне месеца, нали, да го открием. Всъщност казваш от 5-6 години с дядо Даниил общувате по темата, да, работите да. Буквално след стъпването му в длъжност много скоро, защото той мисля, че скоро, да. Толкова години, мисля 2018 стана митрополит. Да. Скоро след това. Да, т.е. не е нещо от днес за утре, няколко годишни усилия, целенасочени работа по Така е, защото все пак аз, това, което си говорихме и с него, че всъщност не е просто да бързаме, и поне моята така нагласа е, да можем да направим добра подготовка, да можем да си дадем време за преосмислене на всичките детайли. Екипа е много, много важен, нали? Така че ние така тук скоро ни се изпълни екипа, нали? И вече това, което да добавя, че водиме вътрешни обучения, нали? В смисъл това си го водиме си го вече регулярно, така че нали, една качествена подготовка, което според мен е много важно, за да може да функционираме възможно по-спокоен начин. Защото всъщност аз това, което си мисля, хората, които идват да се лекуват при нас, дай Боже, на други места, душите им толкова са пребити, бих казал така, че едва дали имат нужда от хокане, каране, напрежение и така натам. И просто затова ние имаме, за да сме в началото на всяка една дейност има висока тревожност, която после с времето, нали, се поуспокоява така. Тази тревожност малко да почнем да я обираме още от самото начало, което се казва. Предстои, разбира се, срещи с кмета на град Видин, там за заявяване като социална услуга, социални дейности към общината и така. Има много-много административни неща, които предстои да ги свършим. Има още път да се извърви. Така е. Но по пътя... Пъти, истината и живота. Знаем кой е да ви помага, да ви укрепва в това така добро дело. Дай Боже, благодаря ти сърдечно за този разговор и за тази среща. И до нови такива нови срещи. С най-голяма радост. Успехи. Мерси. Това беше всичко от Стълба към небето, не просто за тази седмица, а за този сезон. Благодарим ви, че бяхте с нас в тези сърдечни разговори за вярата. Следва лятна пауза и Бог да даде да се видим отново на есен. Не забравяйте, че в YouTube канала на Епархийски глас TV може да намерите всички досегашни епизоди на Стълба към небето, а също и тези на предаването ни за култура и духовност 70x7 и, разбира се, подкаста Духовни полета на колегите Ангел Карадаков и Елена Дилгерова.
Но и това не е всичко. На разположение за гледане и съпреживяване в медията ни са още богослужения, жития на светци, различни молитвени последования, свещенически богословски беседи в предаването Архундарик, документални филми, концерти с църковна музика и други продукции. И нека за пръв път кажа онова, което ютуберите и инфлуенсърите не пропускат да кажат във всяко свое видео. Абонирайте се за канала ни и кликнете върху камбанката, за да научавате своевременно за всяко наше ново видео. Както се казва, like and subscribe. Да имате прекрасно благословено лято, уважаеми зрители. Да имаме достоен нов български патриарх и софийски митрополит. Вярваме, че ще бъде така, защото Господ си има грижата за всяко добро, което ни дарява безвъзмездно. И до нови ефирни срещи. С Богом и до скоро!